дигнах нивата ви. Той тапали огъня в сетивата ви. За няколко години, но резко дигнах числата ни. На тия рапъри топа е тишината ми. Бит в 100 карата с баса, клата, бедата и гласа ми движи на пръпа и убицата и кратията, пигета, скъпи телата ни. Под маските ни, но наго стоят лицата ни. Като взимам едно, тя се спуска до дол. В чантата си обикалям с 50 на готов. Звучи ли ви много болно? На жените много водно. Взимам бизнес класа от Женева до Порто. Бизнеси от всеки видове. Всека вечер я гримирам, нема гримове. Най-обичам пияно да я събичам, след като съм пипнал чисто нови сто. Несравнимо е. Чуваш тоя глас и напусна, дигнах нивата ви. Тоя трак пали огъня в сетивата ви. За няколко години, но резко дигнах числата ни. На тия рапъри топа е тишината ми. Бит в 100 карата с баса, клата, бедата и гласа ми движи на пъпа и убицата и кратията, пигета, скъпи телата ни. Под маските ни, но наго стоят лицата ми. Отдавна чака зима, затова го прави с агресия. Ги оставам депресия, това на мен ми е професията. Дублира се хартията, аритметична прогресия. Лято това им турбина, ебал съм ти рецесия. Лека периньона, малко мажи картината. Прибирал съм ги повече от карантината. 6-3 мотора китал на дула маринат. В 8 тръгнах от София, в 10 бех на марината. Ейсно хидрофони в тея чушки в градината. На тупаници тая палка подмина. На врат какво си изкарал за година. Защото обичам да усещам на Диора Куприна. Сивам, раздавам, обичам, си ги поддържам. Как го пъчи, кръчето направо не издържам. 8 ти коня задно, едва ме отдържам. Терапета лъжат, мажат, пържат.